Уважаеми зрители, както ви казах в началото, една малка книжка преобръща представите за голямата история. В изданието «Моята България», сега ще го покажа. Това си е моето лично, затова е малко поизмачкано. За пръв път се пише за неща, като това, че ние сме държава поне от 480-та година, т.е. 200 години преди 681-та, за процеси, вижте, на тракизация на Римската империя и българизация на Балканите. За това, че България била велика християнска империя, разкриват се интересите на великите сили, които сякаш си играят на зарове с нашата историческа съдба. Например, Първата световна война е определена като Първа петролна война. И още много, много неща. Излиза, че на нас, може би, действително ни предстои да преоткрием собствената си история, която узнаем, защото сега стана една популярна дума много – изчегъртване. Та излиза, че някои факти от българската история буквално са били изчегъртани. При мен за всичко това ще говори големия ни историк, един от авторите на книгата «Моята България», директор на научния архив на Българската академия на науките, професор Лизбет Любенова. Добре дошла, професор Любенова. Добре заварла, благодаря за поканата. Откъде да започнем? Може би оттам. Била ли е България голяма християнска империя? Това буди много спорове в обществото. Може ли една малка страна да се определя в историческото си минало като империя? Естествено, всяка държава е като един организъм. Тя се развива, има възходи, има и падения. Защо да не е империя, по кои показатели не отговаря на империя? Значи българската държава се е простирала от Будапеща на целите Балкани, долу Македония, Тракия, на днешна Чаталджа, нали, защото ако говорим с по-понятни географски представи, и след това половина край на общо взето, защото Буджака, знаете къде се е намирал, където е била стара Велика България и където всъщност са гробовете на хан Кобрат и на хан Аспарух. По какво не е империя? Ми няма показател, по която да не е империя. Значи, различно разнородно население, силна централна власт, единна армия, по-късно единна религия, централно държавно управление, 10 комитета имаме при хан Крум, и извън това имаме дипломатическа преписка, която е запазена, слава Богу. Това е преписката между цар Калоян и римския папа, в която той се титулува император Bulgarorum et Vlachorum, и след това император на българи и власи, и след това император на българи и гърци. Да, зависимост от това докъде завладяваш ти си, добавяш титлата на съответния тук народ. Тук сега винаги казват ми, той царство и империя. Ма на мен империя ми звучи повече от царство. Защо употребяваме думата царство, а не империя? И, вижте, това е формално. Да кажем, Кар Велики не е бил признаван от Византия като император. Бил ли е император? Ми разбира се, че е бил. Какво значение има дали Византия официално го е признала? Да, за дипломатическия протокол има значение. Но българите са били много напред дипломатическия протокол, което показва, че рангът на държавата е бил високо. Защо? Ми когато имаш един противник, който е непредсказуем, ти се опитваш да го привлечеш към себе си и общо взето да разчиташ на мирни договори и на това да си плащаш, защото Византия векове наред си е плащала, за да си купува мира от страна на българските ханове. Сега, това е историографска инерция. Понеже ние нямаме много автентични ръкописи, на практика 11 век в научния архив на БАН има ръкопис, но той е църковен. Ние нямаме хроники запазени. Всичко е изнесено в Русия, там е преписано, преработено е, като същевременно за руската публика е било и преработено. Там няма да... Къде има българска титла княз? Ми няма титла княз, но ние до ден днешен казваме княз Борис. Поначало ние нямаме такава титулатура. Ние възприемаме руската. Защо? Защото имаме преписи от 15, 16, 17 век, които след това са ни върнати и възоснова, чисто културно, разбира се, и възоснова на това ние на руската градим... историография ни е ли идвало в повече да има още една славянска империя и християнска? Един вид умишлено така да сме станали
от царе князе. Той панславизма не е измислен от руснаци, измислен е на Запад, за да могат да закопчаят Русия, нали, да се бие срещу Османската империя. Панслависти първоначално са били поляците, не руснаците. И след това, когато вече на тях не им се получава по определени причини, руските всъщност славянофили започват да претрансформират своите политически стратегии. Защото тук слушахме и други неща, но за мен нашия политически хоризонт е много нисък. Ние продължаваме дори в 21 век да гледаме собствения си пъп и да гледаме света от собствената си позиция, което не ни позволява да разчетем правилно на къде върви света. Ако позволите, аз ще направя, не казвам, че съм права, но като всеки средно статистически българин, аз опитвам да размишлявам какво се случва в момента. Какво се случва? Руските туристи се заминават, защото има шпионски скандал. Това е смешно. Никой не дига руски туристи заради шпионски скандал. Сега, какво имам предвид? Русия има една матрица. Тя вкарва свое мълчинство някъде, изкупува земите, осяда това население, след това въз основа на правата на човека казва, да, ама ние искаме статут на мълчинство. Спомняте ли си един виш дипломат, каза, ние ще изкупим България. Не, да, те ще изкупат Черноморието. Защо? Ами защото това има едната стратегическа точка, дайте да се насочим към Босфора. Това е даже стара мисля, мечта. Че беше внук на Толстой. Така, да. Стара мечта, така, насочваме се ние към Босфора. Не знам дали забелязвате, но напоследък Босфора престана да бъде атрактивен. Защо? Първо ще прокопаят през Буюк-Чекмедже новия канал, защото той няма да обременен с забрани. Оставим на страна последиците за екологията, защото нашите по време на Балканската война са разбрали, че ако копнеш 40 см отдолу излиза вода. Значи Цариград става остров с всичките рискове от него. Какво имам предвид? Ами Китай какво направиха? Най-големият язовир в света, след като го построиха и го напълниха, изместиха устано земята с 2 градуса. Така че това си е техен проблем. Но забележете какво, къде всъщност са бъдещите стратегически планове на Русия. Северния полюс ледниците се топят. Битката голямата ще бъде за Северния морски път след години. Защо? Ами, 2/3 от морския път Северния е на руска територия. Давате ли си сметка колко пари ще бъдат това за самата държава? И второто е по-кратък, нещо. Да. Така. И второто, не, тя ще държи цялата търговия през Балтика и ще я контролира Русия, която ние все така пренебрегваме и малко я подценяваме, играйки на парче. Това е проблем на нашата политика. Ние всичко правим на парче. И забележете от онзи ден какво стана. 12 милиарда ще инвестират, за да разширят канала Волга-Дон. Тоест, те насочват Волга-Дон към бъдещия Северен морски път. След това ще инвестират през Кавказ, воден път, през Иран, директно в Индийски океан. Ще ми каже някой какво става с Суетския канал. Ами той заминава чисто икономически. Той ще замине. Представете си този огромен воден път, защото следващата битка между големите геостратегически играчи ще бъде точно за морските пътища, защото те контролират и военните насоки. И когато се отвори, защото ледниците се тупят бързо, няма да има нужда от ледоразбивачи, търговията там и трафика ще бъде целогодишен, не е като сега да замира. И в един определен момент Северния морски път ще го контролира Русия. През Волга и Дон ще пътуват абсолютно всичко, което ще минава през планините, ще влиза в Иран и директно в Индийския океан. Извиняйте много, но това е какво? Русия не желае повече, така смятам аз, да си играе на дребност, права на човека, с не знам какво, всичките тия европейски неща, които ние сме си изволювали, те я дразнят. И не само не, и Китай ги дразни. И в един определен момент, защо се изтеглят? Ми защото според мен те започват да окупират икономически Централна Азия. И кой ще ги спре? Кой ще ги спре след време, когато те контролират от Северния полюс до Индийски океан абсолютно всичко? Къде ще минава трафика? Ми през тях ще минава. А ако се върнем към българската история, тук вие сте много силна по църковна история. И тук в тази книга прочетох, че има 8 патриарси на Константинополската църква от български происход или свързани с нашите земи. Защо не го знаем това? Защо не се учи 8 патриарси на най-великата Константинополска православна църква? Най-важната. Сега първо да кажа две думи за учебника. Да, това е вторият ни учебник. Да. Ние сме един екип, който се опитва да разчупи
статуквото, така да се каже, в историческото мислене. Благодаря на Фондация Българска памет и всички наистина сме задължени на доктор Врабевски, че той ни даде тази свобода да пишем това, което мислим. С какво се отличава втори учебник? Той не следва учебната програма, а ние поставихме самият акцентите, всеки в периода, в който е специалист. Защо не се акцентира? Ами, защото тук има хора, които, за които интернационализма е по-силен от национализма. Ако ти кажеш, да, ние сме били църква майка на руската, били сме църква майка на сръбската и пекска патриаршия, ще кажеш, о, как може, как е възможно. Но този казус възникна, когато Македония поиска да бъдем църква майка. Защо след като ние сме съоснователи на тези останали православни църкви, какво пречеше, но там е сложен въпрос с Македония, да не се отклоняваме. Някога Цариградската патриаршия е била вселенска. Патриарх Фотий е арменец. Там е имало хора от чужди народности, защото самата християнска църква не е била гърцизирана, както това става през Възраждането. През Възраждането, вече с засилването на гръцкия национализъм, църквата е била най-лесният инструмент да се разпространява гъркоманията по целия Балкански полуостров в рамките на Османската империя. Това вече не работи. За съжаление, те продължават да се изживяват, сегашния Вселенски патриарх, да се изживяват с едни такива стари мечтания от миналото, които определено не печели самата патриаршия. Да, имали сме. Сега и там Йосиф II, дали е бил незаконен син на цар Иван Шишман или на баща му Иван Александър, има различни версии. Това е този, който е погребан в Оренци. Да, точно така, в края на краищата. А кое е важно? Важното е, че те са били на тези високи постове. Важното е, че патриарха на вся Русия е бил българин Киприан, че след това Григорий Цамблак, неговия племенник, се опитва да заеме тази позиция, но поред причини не му се получава. Защо? Ами защото те са били над националистическото мислене тогава. Какво са искали? Флорентинска уния, да привлекат Запад, да ударат Исляма и да го изхвърлят в Азия. Получило ли се? Не се е получило. Само че тук вината не е само на балканските държави, както много често говорим. Тук вината е и на Венеция и Генуа. Заради собствените им егоистични интереси, знаете, граф Амадей Савойски какво прави? Завзема всъщност български територии, дава ги на Византи, оттам турците ги прибират. Кой пусна фактически турците на Балканите? Ами то прекараха ги корабите на Венеция и на Генуа. Така ли е факт? Тоест, заради късата стратегия, ето това, за което започнахме разговора, на някои велики някога, защото Венеция е била изключително силна икономически. Те са тези, които са подпомогнали турците и финансово са ги подпомогнали, и с кораби са ги подпомогнали, за да могат да навлязат, да завземат Балканите. Срещу какво? Срещу изгоди търговски за Венеция и Генуа. Колко време са траяли тези изгоди? В момента, в който турците се окупават, естествено, те се обръщат срещу тях. А защо? Като казахте, Венеция, между другото, първата морска партия в Англия, в Британската империя, се наричала Венецианска партия, т.е. Венеция е първообраза на Британската империя, може би. А защо? Доколкото знам, вие сте писала главата за Първата световна война, която България толкова слава се е обкичила. Изведнъж излиза, че сме воювали в Първата петролна война. За кой са воювали нашите деди на Дойран? Ами, сега, светът не се ръководи от това какви освободителни движения някой някога ги вълнува. Ето, цитирахте Толстой. Ами, не само Толстой, и други руски класици са казали, ако ние не влезем в Цариград, какво ни интересуват там някакви българи. Значи, това е тяхната политика и тя за тях е правилна. Друг е въпросът, че ние се чакаме някой на готово, тук и както господина каза преди говорящия колега, чакаме някой нещо да ни поднесе. Защо? Защо е петролна? Това е крилата фраза на лорд Кързон, която обобщава всъщност целият смисъл на тази война. От 1815 година започват да се разработват залежите на Крим нефтените. Там са братята Нобел, които са царете на Баку, които са най-големите руски оръжейни босове. Там е Рокфелер. И забележете, в Плоещ, в Румъния, започват да се настаняват сегашната Шел британската и Рокшилдовите, които са с Стандарт Ойл. В един определен момент обаче Германия, която е вътрешно-континентална държава, трябва също да излезе и да засили своята мощ. Защо? От 1903 година, доколкото не ме лъжи паметта, цялата английска флота започва да се
преобразува вече, махат се трюмовете с въглищата, почват дизелите, нали, бензиновите двигатели. Бензина до тогава се изхвърлят, ползва се керосина за газени лампи. Бензина като отпадъчен продукт се е махал. Знаете ли каква огнева мощ е това? Защо? Защо трумовете до сега са заемали място? Сега могат вътре да има снаряди и да има въоръжение. Няма пушек, не могат да те проследят отдалече. Няма нужда от пристанище, за да се зареждаш. Идва танкер и те зарежда в води. При това трумовете са се пълнали седмици наред. Това е през това време разузнаването работи. Значи, англичаните имат тази способност да се модернизират бързо. Германия изостава. За какво ще се бори тя? Тя ще се бори за петрол. Защо? За да имаш танкове, за да имаш самолети, ти трябва да имаш бензин. Откъде? Германия няма. Единствените нефтени находища в Европа са горе Норвегия и Полша. За какво мислите, че я разделят Полша 1830 година? Ах, националистически движения, панславизъм, глупости. Всичко е заради петрола на Полша. Затова си я поделят тримата императори 1830 година. И смазват абсолютно всички полски въстания, съпротиви и така нататък. Те това целят. А ние тук да ценяваме нищо. При нас какъв интереса? Как се играят Назарове с нашата съдба? Значи ние си играем Назарове, ние гоним национализма. Което е смешно. Нали, България заедно с Германия, с Турция влизат победоносно в Букурещ, нали, така-така. И какво става? Ние имаме ли изобщо сламка подадена, че имаме интереси към нефтените находища? Не. Радослав каза, на мен ми трябва 2 тона керосин за газени лампи, другото го грабете вие. В прав текст. Значи и на времето не сме гледали стратегически на нещата? Не, ние нямаме политическа класа. И друг път сме си говорили. Значи при нас има партизанщина, има политици еднодневки, но ние не сте ли съзнавали, че воюваме за чужди интереси? Не. Ето, тук сега дневниците на генерал Жостов издадохме. Генерал Жостов е, нали, на генералния щаб по време на Първата световна война? Така, в Кюстендил. Да. И той пита, по каква логика ние се разтеглихме от един фронт чак до Адриатика? Какво правим ние там, когато ние там нямаме интереси никакви. При този широк фронт наши ни пробият всеки момент, където искат. Само че другите си изтеглят войските и къде отиват? Ми както Русия се бие за Карси Батуми по време на освободителната война, а Балканския фронт е само за да ангажира част от турските сили и тук да се бият, и тук да са сблъсъците, колкото да отклони част от османската армия, целта е Кавказ, целта не е Балканите. Какво ще вземат от Балканите? Балканите са бедни. Има един трафик на наркотици и до там. Но той си функционира, трафика на наркотици, и без големи войни. Големите битки са на времето били или за хранителен ресурс, или за територия, когато си гладен, след това се бият за въглища, след това се бият за петрол, сега ще се бият за стратегически водни пътища. Защото газта и нефта също започват да се изчерпват и ти търсиш големи ресурси, при които да захапеш огромни територии. Добре. Как ще ги захапеш? А един такъв въпрос. Когато съм чел документи, и Балканската война, и Първата световна война по това време са се наричали освободителни войни съвсем официално. Има пощенски марки, освободителна война 12-13. Указите за награждаване са за участие в освободителната война 15-18. А защо после ги наричаме балканска, като нашите предци се е наричали освободителна? И участието ни в Първата световна война пак са го наричали освободителна война. Малко излиза, че ние сме воювали в някаква балканска война, а не че сме освобождавали нашите деди. Защо сме подминали името, което... Тя за нас си освободителна. Значи балканските войни, хората са умирали да мрат. Не говоря чисто историографски, чисто по документи. Защо ние наричаме освободителна война 12-13? Я наричаме Първа балканска война. След като в българските документи така се нарича. Освободителна война. Защото при толкова национални катастрофи се снижи общо взето самочувствието националното. И ние каквото ни свирнат отвън и който ни размаха пръст, ние се сгушваме и се свиваме. Не забелязате ли, че ние нямаме постоянна трактовка историографска? Дойде марксистка школа, пренаписваме. Дойде не знам каква си, пренаписваме. Хайде сега соросоиди всякакви ни диктуват какво може да пишем и какво не може, ние отново пренаписваме. Защо? Защото нямаме точно това национално самочувствие, което да се отрази върху устойчив прочит на нашата история. Мислите ли, че това е свързано с тези така наречени глобалистки тенденции, които не искат да има идентичност? Че сякаш историята
как да кажа, натикана във ъгъла, да не се учи чак толкова много. Изчегъртва се наистина. Да, омаловажава се. Въобще хуманитарната част от науката някакси потъва. Всичко отива в технологиите. Един вид да не помним какви сме, що сме. Между прочим, на нас това ни го натякват непрекъснато. Никой не си дава сметка, че едно фундаментално решение на даден учен въпрос работи за бъдещето. Всеки ти казва ти колко пари донасяш в момента. А промиването на мозъци, а това отчита ли го въобще някой, то това не се калкулира. Изобщо не се калкулира. Само, че сега... Мисля, че историята малко като че ли натикана в ъгъла. Да, всички хуманитарни. История. Учи IT, да. Тракай. Точно така, носиш пари. Да. Нас така ни казват. Нас, вие на пазара на труда къде сте? А решенията политическите, а подсказките, ето в момента аз съм го направила това, колкото и някой да не му харесва. Имаме повторение на стар модел. Идва освобождението на България. Имаме две партии, консерватори и либерали. Износват се политически. Идват на власт, вижда се, че са маскари. Почват да се роят. На какво се роят? На вождиски партии. Каква е разликата между една партия на Радославов, на Петко Каравелов, на тунчевисти, на радослависти, започват да се на цанковисти, започват да се наричат по имената на лидерите. Защо? Защото социалната база е тясна, програмите са им почти еднакви. Как ще запомниш за коя партия да гласуваш? Гласуваш за Петко Каравелов, гласуваш за Тончев. Сега не е ли същото? Има вождиски партии. Питам аз, чел ли е някой програмите на сегашните партии за какво гласува сегашния електорат? Питала съм и мои студенти, всеки вика гласувам за тоя, за тоя. Не за тоя, кажи ми каква програма си прочел. Ми не съм чел. Ми тогава за какво гласуваш? Кого избутваш напред, когато този, който го избутваш, той няма визия за управление? Защото не е въпросът да влезеш само в парламент. И какво се случва след това? Идва Първа световна война, хайде утрят се всички стари буржуазни партии. Защо? Защото са довели до поредната национална катастрофа и започва прах и пълен крах на парламентаризма. Старите водачи са затворени в Шуменския затвор, търсят им с основание вина за националните катастрофи и започват 19-то майски преврат, 25-та година имаме политически убийства, имаме църкви взривени, църквата Света Неделя, атентати. Тук не само македонците се трепят. Демокрацията е забравена тотално. Така, и какво си мисли, че прави Двореца? Мисли си, че като ликвидира или поне стопира старите буржуазни партии, не им дава вече така да дишат. Двореца чисто авторитарно ще започне да управлява и ще контролира политическия живот, защото така му е по-комфортно. Само че хайде да видим кои са 19 майци. Защо Дамян Велчев марширува на парада на победата, понеже онзи ден беше 9 май 45-та година в Москва. Хайде да видим кой плаща на тези хорица да правят военни преврати, защото ние ако повторим до край тази история, излиза, че натам ще отидем на политически убийства и на преврати. И обърнете внимание какво се случва. На практика, преди Втората световна война, единствената организирана сила е БКП и нейните паравоенни структури. Царя не го ли е виждал това? Не, не го е виждал. Той се въобразява, че вече е туширал старите буржуазни партии, ние всички са маскари. По-добре да има един парламентаризъм, колкото и калпав да е, отколкото никакъв. Защо? Отваряш път точно на лидерски партии, на хора, които върват към авторитарно, а оттам до тоталитарно управление е много близка така крачката. И какво правиш? Съсипваш една изградена парламентарна система и какво довеждаш? Ето това е другото. Не е въпрос ти да влезеш там някъде, а какво ще предложиш от тук нататъка. Народа го интересува утрешния ден, как ще го изкара. Добре, наскоро гледах един репортаж по френската телевизия, който ме удиви. Имаше 200 години от Наполеон. Между другото, на 16 май той се самопровозгласил за император. Мисля, че 1804 година. И представете си един французин там, до дома на инвалидите, където е гроба на Наполеон. И го питат как оценявате Наполеон. И той каза, ами той е водил много кървави войни, не е обичал различните, може би трябва да го преоцениме. Е, на къде отива тая Европа и французин, който каза това за мен най-великият им държавник, който са имали някога. Който е не само полководец, но и реформатор, че и донес гражданското право е всичко на неговия френски граждански кодекс. Ние се съдим по неговите закони още. Абсолютно така е. Така е. Сега, това са промити мозъци не само в България, но и в Европа.
Защо? Световният капитал, глобалният, не обича националната държава. Той затова там удря. Националната държава му пречи. Националната държава иска да има изградено общество, което е възпитано, което е културно, което се държи в нормите на закона. Всичко това не може да се случи, ако глобалният капитал не ликвидира националната държава и нейната ценностна система. Те затова там удрят. Самия Наполеон защо се е провъзгласил за император? Защото там революцията отива прекалено много, нали, наляво и той се страхува и започва вече да центрира нещата и в момента, в който не може да овладее положението вътре, прави като Ленин износ на революция навън. Това е. Просто е схемата. Тя е и при Ленин е така, при болшевиките е така. А у нас това вече също тече, нали? Симеон Велики как, много е воювал, обезкървил държавата, защо пък да е велики? А какъв е? Еми, да. Виждам такива тези вече, се прокарват. Значи той не е въпросът, че е велик, защото е изкарал България на три морета, а защото е създал народност на идентичност. Той има визия за това каква ще бъде държавата, как християнството ще обедини абсолютно всички поданици негови. Ти вече ставаш поданик на една друга империя, която има собствена писменост, която има собствена култура, започва да я гради, която се отграничава от Византия. Защо румеите не го харесват ми по тази причина? Той изгражда паралелна и удря тяхната древна цивилизация. Добре, професор Любенова. След една седмица ще честваме, може би, най-хубавия български празник, 24 май, деня на българската писменост и култура, вече и чисто по закон. Какво ще пожелаете на българите в аванс? Ами ние днес вече поднесохме венци на паметника на Кирил и Методий по стара традиция, да. Това е на 11 май. Какво? Дух силен и ново възраждане. Благодаря ви за това гостуване. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни в следващата неделя, точно 16.30, когато ще започва отново операция История. Преданието за нещата, които ни правят българи.